Среднощният посетител. Някои от разказите на Исус говорят за ежедневието, което той беше виждал в селата и селските райони в Галилея. Понякога Исус виждаше тези случки като отражение на връзката ни с Бог, но не винаги. В Евангелието на Лука, глава 11, Исус разказа историята за едно село. Това било място, където нищо не се случвало. Вечерта започва като всяка друга вечер. Мъжете се прибрали от полетата и жените от селото приготвяха храна за семействата си. Хлябът беше изпечен сутринта и те щяха да имат достатъчно за деня. Но понякога това е било достатъчно. И след вечерята нищо нямало да остане. Никой не искаше да яде стар хляб. Така че първо щяха да ядат и да говорят за деня, а след това да си легнат да спят. С изключение на святите дни и фестивали, рутината никога не се е променяла много. Другите семейства в селото следвали същата рутина всяка нощ. Някои от къщите са били само една стая за цялото семейство. Нямало е причина за хората да идват тук. Това е било тихо и спокойно място. Но тази вечер имало посетител. Това било необичайно. Пътуването през деня било горещо и изтощително, но пътуването през нощта можело да бъде опасно. Крадци и разбойници са били на лов през нощта. И пътник, търсейки някъде да остане, нормално е да пристигне преди да се стъмни. Този човек не е бил тук. И той знаеше, че не е бил очакван. Малките общности като тази не се опитват да привличат чужденци. И присъствието на един нарушител скоро щяло да бъде разкрито. След това се очаквало мъжете от селото да се справят с нещата. Помощта отвън била далеч. Те трябвало да се защитават сами. Правосъдие в място като това би могло да бъде бързо и сурово. Но този път не е било необходимо. Той беше приятел. За семейството в селото това посещение дошло като една изненада. Пристигането на приятел винаги е било нещо специално и да пристигне безопасно толкова късно било нещо, за което да благодарят на Бога. Правилата на гостоприемство изисквали посетителят да се третира с голямо уважение. Няма значение, че е полунощ. На гостът е трябвало да се измият краката. Всъщност, правилното държание към посетителите било въпрос на чест не само за семейството, но и за цялото село. Ако гостът не се третира правилно, всички в общността щели да бъдат засрамени. Трябвало да бъдат предоставени храна и напитки. Но семейството изпекли хляб достатъчно за своите непосредствени нужди и нищо повече. След вечерята всичко изчезнало. Но в една малка общност като тази, всички знаели работата на всички останали. И домакинът знаеше много добре, къде той може да намери малко хляб. Да нахраниш неочаквани гости сигурно е почтено, но това било много неудобно. И да събудиш съседите посред нощ изисквало поне обяснение. Приятелю, моля те, дай ми назаем 3 хляба. Един мой приятел дойде при мен по пътя си и нищо нямам какво да сложа пред него. Спри да ме притесняваш. Аз съм в леглото с моето семейство. Не мога да стана. Този отговор не бил приемлив. Домакинът попитал отново и отново. Да се върне с празни ръце щял да донесе срам за него и за неговото семейство. Също така щял да донесе срам за селото и със сигурност на приятеля, който отказал да помогне. Това било неудобно, но в крайна сметка приятелят му щеше да се изправи и да му помогне. 3 хляба, той ги имаше вече. Този негов съсед винаги бил малко мрачен и студен, но в крайна сметка той щял да помогне. В крайна сметка какво селото би казало, ако той отхвърли посетител. Най-сетне всичко е наред. Хлябът бил сервиран, гостът бил удовлетворен и селото беше запазило своята репутация като място на гостоприемство. Но само за сега. Исус завърши неговата история. Така че аз ви казвам, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Чукайте и вратата ще се отвори за вас. Понякога
Начинът, по който другите хора се отнасят към нас, ни дава усещането как Бог би се отнасял към нас. И това ни дава грешна представа за Него. Ние го подценяваме. За някои хора Бог е като съседът, който ще ни помогне, когато имаме нужда от малко хляб, но само ако твърде много го убеждаваме, а това е много неудобно. И какъв е бил мотивът на съседа? Бил ли е в името на приятелството? Или просто защото това е неговото задължение? Или от страх, че ще бъде посрамен? Историята ни казва истината. Исус каза: наистина ли мислите, че Бог ще направи така? Със сигурност не. Мотивът на Бог е любовта. Бог не дава неохотно, но щедро, защото Бог е винаги добър.